Разказвам ви такива детски истории, защото през цялата 2015 година с вас прекарвахме всяка петъчна вечер с трима мои малки приятели, но професионалисти. При мен са госпожица Тереза, госпожица Крисия и господин Андреев. Здравейте! Здрасти! Здравей, Слави! Нека силата бъде с теб! Много сте красиви. Благодаря. Готови ли сте за тази новогодишна програма ти да си... Между другото, получихте ли си подаръците? Да. Добре. Всичко наред ли е? Да. Добре, окей. Благодарим. Ама и ние имаме подаръци за теб. Към мен ли? Да, може ли да ти ги дадем? Да ми дадете подаръци? Да. Може, но не по телевизията. Защо трябва по телевизията да ми подарявате някакви неща? Ами, защото трябва. Кой означава, що си трябва? Добре, мерси. Това са наши снимки. Да. Добре, дайте да ги покажем. Мерси. А тук какво е това? Ами, отвори го и виж. Бомбони, благодаря. Вие знаете, че аз обичам бомбони. Ще ги споделя заедно с Кукубент, нали може? Да. Готови ли сте да си изпеете песента? Да. Добре, заповядайте. Коя е тя? Ти си. Коя е тя? Ти си. Кики, какво? Ти си. Ти си. Добре, заповядайте. Докато знам къде си ти, докато има на света една отключена врата, целувка и две сълзи, които очакват мен. И казвам, жив съм, защото знам къде си ти. След всички зими и лета, след всички нощи и слънца, сред малките неща на този голям живот, ти си всичко това, което ме държи на този голям живот. Докато в твоята ръка бирам тази топлина, с която не ме е страх да мина през тук и мрак. Ти си всичко това, което ме държи на този голям живот, на турните. Заповядай, Митко, ти сега. Предполагам...